Играя гонги част 2. Няма ли да дойдеш да виж как се прави? Така, какво беше сега? Хвърлям. Трябва да съм в кадър явно, добре. Така, фърляш едното нагоре, Добре, през това време взимаш хвана. другото. Човек, сега ще вече по-добре от тебе си правя. Давай, айде. Къде отиде то? Ето ти моят бирен фъстък. Добре, айде. Мале, как сложната игра. Добре. О, Добре, браво. Стани. Абсурд! Човек, аз не мога да се справя. Добре, дай поне първи кръг да го завършиш. Виж сега какъв ти е проблема на тебе. Ти, когато метнеш това, правиш така. Губиш фокус, взимаш това, знаеш го къде е това, разбираш, ти следиш само това във въздуха. И сега, мятам пък код хвана. Готови сме. Давай. Чакай, аз не мога. Спокойно да сада. Оле, абсурд. Добре, по-насоко ще го метна. Добре. Ето. Тая игра не мога да направя. Предавам се. Това беше от мен. Не мога да се справя с тази игра. Тук поне в този микс ги имам всичките и това е. Ай, чао. Поигра, не успя, нямаше воля, но се надявам ти да имаш воля и да последваш нашия профил на Елит. Благодаря.